Здравейте! Аз съм Симона Кръстева и вие сте САР детектив. Наш гост днес е Лубена Ставрева. Тя завършва актьорско майсторство в НАТФИС при професор Николай Люцканов. Превъплащава се в различни роли в театъра, киното, създава и авторският спектакъл «Наведение». Здравей, Лубена! Много се радвам да бъдеш наш гост. Здравей, благодаря за поканата. Наскоро беше премиерата на спектакъла «Наведение». Как е прие публиката? Да, публиката хареса спектакъла, смяха се, плакаха и ги докосна, всъщност. А как се роди идеята? Идеята се роди много спонтанно, докато репетирахме с Диана Добрева в «Народа на Вазов», където текста е на големия Александър Сакулов. Просто аз си написах един кратък текст от няколко изречения, Диана ги хареса и ги остави в спектакъла. И това много ме вдъхнови, защото аз харесвам спектаклите на Диана Добрева. И това, че такъв човек като нея е одобрил нещо, което съм написала, толкова много ме вдъхнови, плюс че героинята някакси по това време се появи като образ. Просто като готов образ. И започнах да пиша една година и нещо. Ей, децата се смеят! Кой тихо стана? Останата и тихо. Си драматург, актьор. В този случай, да. Сценограф. Да. Вплиташ много роли. Коя е най-любимата ти? Ами те са... Истината е, че не мога да откъсна едното от другото. Примерно текста от това как се изиграва. Аз дори почти не изигравам нищо, само го преживявам. Дори си мисля, че ако и съвсем малко има изиграване, то няма да докосне хората. Трябва да бъда много истинско и много... Не мисля как ще го изиграя, как ще го направя. Просто го казвам, както го усещам. И то се да, получава. Да, да, да. Няма актьорско майсторство, няма. Истината е, че няма там. Не, може би то, когато се наслои с времето, вие си мислите, че става естествено, но то опита си е опит. Коя е най-сложната ви роля или най-голямото предизвикателство? Ами аз не съм имала сложни роли. Така се случи, но имам много любими, които дори тях не мога да ги наръка роли. С големия Рангел Вълчанов работих два пъти в «Сега на къде» и «Днес на къде». Но то там пак не беше актьорско майсторство, защото целият процес на филма беше някакъв празник, в който отиваме, обичаме се. Той, без да усетим ние, ни води на където реши той, където той знае на къде ни води. И ние му се доверяваме и нещата се случиха. Прекрасни филми направи с нас. Как се спряхте на името? Да, ами аз имах много голям късмет, защото два пъти го показах на хора, които аз харесвам като актьори и като хора. Първо на 9 човека, после на още 2 човека. И като първия път беше, да кажем, Валентин Ганев, Жана Рашева, Александра, Жорета, които са от нашия театър, дъщеря ми, една приятелка Христина, на която много се доверявам за литературата, която много хареса текста. Също така, втория път пък го показах на Явор Гърдев, с който не съм работила, но му харесвам спектаклите много. Всъщност, така, след което Явор Гърдев много ми помогна той изцяло направи осветлението. И другото, което той направи за спектакъла, е, че той даде името на спектакъла «Наведение». Когато му го показах, аз имах много големи колебания между 3 имена и не знаех как да бъде. И когато той го гледа, на другия ден ми написа SMS, мисля, че «Наведение» е много добро име за твоя спектакъл. И аз написах «Благодаря, кръстник». Спектакъла «Наведение» не може да се направи разлика между авторство, режисура и актьорско майсторство. Лубена Ставрева олицетворява трите. Разбрахме, че се издава книга, която е пълна с стихови рисунки. Да. Как дойде идеята? Какви са рисунките? Издай ни малко повече. Те са много кратки в тази книга. Книгата се казва «Покана за сънуване». И всъщност аз от много години си пиша. Не съм издавала до сега в стихосбирка, въпреки че съм имала предложения, но не съм виждала... Ами, така, не съм го правила, но един колега, актьор, просто един път ми каза, бе ти защо не издадеш стихосбирка. И благодарение на него се случи това издаване на стихосбирката. Имате ли любим стих?
Имам. Ако ловиш на уловимото, трябва първо името да му смениш на уловимо. Колко хубаво, че не може да се улови на уловимото. Да, и още един, който е на финала. Къде съм при големите, болката не искам. Да. То това е свързано малко като смисъл последния стих и с неведение. Да, каква е, всъщност, каква е връзката между двете? Ами връзката е, че там героинята Гичка Кукото е едно непораснало дете, което не може да приеме агресията, не може да повярва, че има лоши хора, че има... Така, просто тя си останала дете. Радва се на живота, радва се на всичко. Вярва в чудеса. Може да те наречем многолик творец? Рисуваш, влизаш в различни роли? Не. Аз това другото го правя и така. Не. Съвсем не съм. Аз само за удоволствие ги правя другите неща. Гичка Кукто е тука. Айде заедно с мен, деца. Ко вадят от той жито, той кучи. Жени Костадинова е журналист, поет, ценител на изкуството и красотата, основател на арт-къща Куклите. Ще ни представи една впечатляваща колекция от 21 портрета на Христос, специално изработени от Веска Цицелкова. Това е колекция от 22 образа и икони на Исус Христос, изработени от Веска Цицелкова през 2001 година. Тя е имала послание от небесния свят да изработи образите на Христос точно в тази пропорция и в толкова наброй, тъй като всеки от тях е има послание, което е закодирано в иконите. Взимала е, това ми разказа жена, която е присъствала за малко на този процес, взимала е вълната от едни съндъчета, слагала е почти като в транс, без да гледа какво прави, слагала е парчетата вълна, едно до друго, едно за друго и така образите са се получавали. Чак след това не е искала никой да я смущава, да говори в този момент и като в едно такова трансово състояние тя успява да ги направи за 2-3 дена, за много малко време. Посланието на тази колекция от образи на Христос е за мир в целия свят и за хармония и разбирателство в България между българите. Знаем, че ние българите сме индивидуалисти, трудно работим заедно, не ни се получава единството, единението и Веска Цицелкова всъщност излъчва цялата тази изложба, цялата тази колекция в името на това да бъдем едини, да бъдем заедно. А каква е символиката в бройката 21? Всъщност те са 21 плюс 1. Това тя знае, но е казвала, че всеки портрет има определена дума, която вибрира през него. И какво е било общото послание, аз не знам. Тук е, може би, момента да кажа, че тази изложба се показва за първи път и въобще творчеството на художничката Веска Цицелкова за първи път напуска нейния дом. Тя живееше в квартал Изток. Нейният дом беше много артистичен. В нейната къща се събира хайлайфа на София и по време на социализма и след това поети, писатели, художници, политици, общественици, всякакви хора са се срещали с нея. И Леля Веска, както я наричахме всички, които я познаваме, обичаше да кани хората на кафенце. Това беше любимото и така предразполагаше хората с думата си хайде да изпиеш едно кафенце, да ти гледам на кафенце. Всъщност тя уж гледаше на кафе, но на нея информацията и течеше по вътрешен път. Тя беше много силно вярваща. Още на 5 години вижда Христос и осъзнава всъщност своята дълбока свързаност с Бог. И цял живот
живот ни призоваваше и нас да погледнем навътре в себе си, да осъзнаем, че Христовият дух е в нас и ни изпълва, да надскочим малко ежедневието, битовизмите и да съзрем тази велика наша божествена същност, пред която всички наистина сме заедно и едини, пред която всички ние можем да се смирим и да бъдем по-добри. Какъв е периода, в който може да бъде посетена тази изложба от външни посетители? Изложбата с 22 образа на Христос ще остане в арт-къща Куклите до 22 декември, до Рождество Христово, и всеки, който иска, може да я разгледа. Отворена е за посетители. Всъщност тези портрети, тези икони са частна собственост, тя не е комерциална, и желанието на хората, които познавахме и обичахме и обичаме Лелявеска, е да бъде възкресена, да бъде почетена нейната памет. Тя си замина тази година на 13 юни на 97 годишна възраст. Една изключително красива и мила жена до последния си дъх, много удохотворена, много жизнерадостна. Тя беше радост. Сърцето ѝ се радваше всеки ден. Носеше сърце на дете и енергията на дете и заразяваше всички със своя оптимизъм. И винаги благославяше приятелите си и хората, които я обичахме и посещавахме. Никога да не се отчаиваме, винаги да вярваме, защото всичко ще се нареди. И молитви е произнасяла, и индивидуални, и колективни. Аз, когато съм се срещала с нея, какво правиш, Лелове, се питам, и тя казваше: моля се, моля се всеки ден и непрекъснато. Ето сега, като изляза още сутринта да си помета двора, аз това го правя за моя Господ, за Исус Христос. Всичко, което правя, го правя за Него, и в душата ми няма раздразнение, няма негативизъм, всичко е радост, всичко е светлина. Такъв човек беше, изключително одухотворен и даващ, много светлина даващ. Много е интересна връзката на Веска Цицелкова с Ванга. В далечните години, още 60-те, края на 60-те, Ванга по свои познати поръчва да кажат на Веска Цицелкова, че я вика. И един ден се озовават при нея в къщичката и изчакват, имало е посетители. Тя, когато влиза в стаята и тя пита: ти коя си? Леля Веска казва: Веска. Не, коя си ти? Не те познавам, казва в първи момент Ванга. В този момент Веска се е разплакала и се почувствала много неудобно. И Ванга в един момент, може би вече усещайки духа, правейки духовната връзка с нея, каза: Веска, ти ли си? Тебе те чакам, цял ден те чакам като Господ. Веска Цицелкова е човека, който запознава Людмила Живкова с Ванга. При Леля Веска, както я знаят в София, са ходили много известни хора. Индира Ганди, Лихачов, Людмила ги води, Людмила Живкова ги води на среща с нея, защото знае, че тя не е случайна душа, тя е специален човек. И всички са изключително много впечатлени от нея, от връзката с нея. Дори няколко от своите творби, доста от своите вълнени портрети тя подарява на тези хора, на тези известни личности, и много от картините ѝ са на различни места по света. Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате всяка събота точно в 19:30 Art Detective, както и да ни слушате във всички подкаст платформи.